да. Стигай. Не добре пожелай. Не, трябва да има забавка нещо. Пътуваме, викам, они гори просто ради да качи. Майката ще лайва сега. Виждаме си колко стимрат. Чай. Газ! Газ бе! Абе, що връщаш газа, бе, идиот? Абе, дай газа! Да. О! Е, момчето, назад бе, идиот! Ето го, момчето, какво стана, бе? Сега ще снимаш ли са? Назад бе! Бордарка и не връщаш газа! Его, Драган, фотото, сега че му разчистваме тук пъто. Его и Слави. Газ бе! Снимаш, помни вир вода, гай. Май бе, майката и... Ще купим една виетнамка и че... Аз купи казал един мъдър човек, само бърз! Бубо, я кажи сега. Ще ми кара на задна гума този квест. Ремонти, айде, задни, предни гуми и изпадна кръдано. Виши техниката. Аз част съм по-кръсно от кръдана.